Оттам дойдохме. Намерихме рекичката. Ето я. Но като път има и нагоре. Тук нещо си шурти. Обаче не виждам са точно удобно място за... А тук е някаква... Отгоре има стълбове, може би отгоре минава пътя, някаква пещера тук. Сложили са така, да не се ходи натам. Може би с коли да не се ходи, не знам. Някакви неща. Бетонни, тук бая бетон е налят. Направо букуци някакви. Тук има и друг път. И тая и тунели, пещери, държат ли нещо, поправят. Кадопуците са се изхвърляли, както винаги. Темна темница. Огньове ли са си палили. Явно си се събират тук хората. Мирише на фекали. Правят си сбирки. Мирише. Иначе рекичката е супер, но не открихме това, което търсихме.